кацнал на едно дърво. Не, Ники, отгоре. С камерата ли ще го хваща? Отгоре в средата е. Сигурно е отгоре. Видя ли го поне? Не. То тук има някакво гнездо. На уси? Не. Надявам. Ще ги падат. Есента, като му капат листата, ще го намерим. Не мога ли го раздвижиш да го чуем? Ако си бях взел и апаратурата. Гнездо на свраки. Върти така. А? Чу се някъде тук. Аз нищо не чувам. Малко прошумоля. Я хвани това, ако може. Аз да разтръскам нещо. Трябва да се разчистя тук малко. Ей, това защо има такива будли, бе? Джанка. Ракия ли ще варим? Идва, ето го. Ето го! Изтръскахме го от дървото като зряла слива. Добре. Буквално. Верно ли бе? Една перка се откъснала някъде. Фира. Ще имам резервни. Не, няма да я търся. Намерихте ли го? Да бе, падна като друсахме. За идеята да снима средата долу. Като друсана слива го свалихме. Това ли го свалихте? Като друсана слива.